Здравейте, приятели! Време е за Изворче. Изворче е всяка седмица на екран. И това датира от самото създаване на предаването. Всяка седмица, без изключение. Ето защо няма да пропуснем и тази. И тази седмица имаме подготвено специално за вас 30-минутно музикално пътешествие. Неговото начало даваме тук и сега. Начало! Изворче продължава. Това означава, че ще можем да ви предложим още фолклорни изпълнения. Разполагаме с достатъчно време, затова бъдете наши зрители и в следващите няколко минути. Следва да видите автентичен танц от Белене. Изпълнението е на детска фолклорна група Звънче. Съставът работи към детският комплекс в града. Съставът е традиционен участник в Старопланински събор Балкан Фолк. И винаги се представя с старинни хора от своя край. Препоръчваме ви да видите. Thank you.
изворче с две песни ще чуем Катрин Калинова. Тя е ученичка в музикалното училище в Русе. И вече постига своите големи успехи. След като стана златна медалистка на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк във Велико Търново, Катрин се представи успешно и на сцената на Балканския шампионат по фолклор Жива вода, град Хисаря. Да, във равна.
издание на Извор, че следва да ви припомним загадката от месец май. Ще видите изписана на екрана една българска поговорка. Как ще я продължите? Как ще продължите поговорката? Утрото е по-мъдро. Подточка А. Утрото е по-мъдро от мен. Подточка Б. Утрото е по-мъдро от всички. Подточка В. Утрото е по-мъдро от вечерта. Имате три варианта, между които да избирате. А, Б или В. Вие решавате. Когато вземете решение, обадете ни се или ни пишете. Адресът ни е град Велико Търново, пощенски код в 5004, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е изворчето@абв.бг. И не забравяйте крайния срок. Той е до краят на месец май. Ще ви запознаем с един от най-малките участници на Черноморски събор Еврофолк. Той е само на 7 години. Казва се Божидар Дачев и от Свиленградското село Мезек. Негов учител по народно пеене е госпожа Цонка Щерева. Ето едно талантливо българско дете. Божидар. Божидар. Мале в една градинка гине
излизаме от рамките на рубриката Видеозапознанство и продължаваме напред. След участието на Божидар в Извърче, сега следва това на групата за изворен фолклор от Родозем. Поднасяме ви цяла китка от родовски песни. Заповядайте! Родопска фулклор, сега следва Шопска. Днес предстои да поставим финала на днешното предаване с Шопски танц.
Изпълнението е на детски танцов състав Ахелойче. Оставяме ви да го видите. От нас довиждане до следващата седмица. Тогава ще посветим предаването на Международния ден на детето, 1 юни. До тогава!